Музикалният форум с международно участие тази година е посветен на 30 години от кончината на Константин Илиев. Ярка творческа фигура, силна и волева натура, диригент и композитор, интерпретатор на големите симфонични и оперни творби от световната класика до съвремието. Той е един от създателите и строителите на нашето симфонично и оперно дело. В рамките на престижния музикален форум на Добричка сцена концертират ансамбъл «Музика Нова София» с диригент Драгомир Йосифов, клавирно дуо Десислава Щерева, Евгения Симеонова, Петър Карагенов пиано и Шерил Пейсин Ли – сопран, български камерен оркестър Добрич с диригент Алексей Измирлиев. Съставът изпълни произведение на Константин Илиев. Диригентът на ансамбъла Драгомир Йосифов участва във форума за пореден път и е имал привилегията да се срещне с композитора. Това е един от най-светлите и хубави моменти в живота ми. Това беше една доста дълга среща, в която цялата сила, цялото благородство на Константин Илиев, целият блясък, който този човек имаше, ми се стори, че успях да усети и да приема. До 11 май ще бъдат изнесени общо 4 концерта.